и заради това съм XGabo PvP13. И днес ще ви покажа какво направихме за 2 месеца. Нали, преди 2 дена, преди един ден качих клип, но този клип не играх този сервер, така че... Да, ето сега ще покажа с нашия приятел Жожо, какво сме направили. Ами, така. Айде кажа, че сме читвали за това. И затова... Сега не за 2 седмици, за 2 месеца. Бърка се, изнете ме, защото това го читнахме поради рождения ден на един мой фъра, защото той гледаше какво сме направили. И поради неговия рожден ден той искаше с едно подобрение на сървъра. Не Жожо, един приятел. Нали, направих подобрението. Това са тук, видяхме дали събра. Да има флай, също както каза. Това сме, нали, видяхме в недъра. Тук се личи, че си имаме портал да ви покажем. Ето. А това откъде сме го взели? Това сега ще кажете, вие ще читали всичко. Не. Чакай сега. Задай се. Това е, нали, читнахме, защото беше Гилгов. Защото в нашия собствен сервер ние си имахме празници в нашия собствен сервер, нещо като денят на създаването на сервера, денят на богатството на сервера и така. Нали, за да направим малко по-български, решихме да го огласим. Но сега не сме читвали. Това взехме само. Така. А другите неща сега, които ще ви покажем, сме ги направили ръчно. По-лесно там. Така. Това тук има Sugarcane ферма, която вече от 2 седмици не съм виждал, че тук има това, че това не расте, което е супер ганото. Нали, сега ще покажем нашата къща. Не сме подобрили. Това е къща, няма да показвам често, защото сега пак ще кажете, пак сме читвали. Да, няма да покажам често. Сега не искам да мисля, че сме читвали, защото играм 2 месеца в този сервер. Нали, Жожо? Да, така. Това е нашия приятел, който смятам да го апгрейдна, защото може да дава, нали, хартия за емералди, което е супер якото, защото ние имаме Sugarcane ферма. Така че ще го... Каза се болчо като болт машина. Семите, не ни интересува как се казва. И това е, нали, къща, където държим селяните. Така, нали. И тук сме правили стена, което вярвате ли не, го направихме за 4 седмици. Не, аз пък 4 седмици, иска да кажа 2 седмици, да. За 2 седмици. Така че, една седмица копахме и една седмица строяхме. Мислете колко сме въпресли. И тук това не сме го запълнили, дето забравихме. Тук има много торчове. В недъра няма пак мисъл да показвам. Нали, отпреди няма, нали, като в портала няма нещо, като, нали, огради там да пише нещо. Няма, затова няма смисъл да показвам, така че да. Сега, в сервера има флай, дето сега ще кажем, пак сме читвали. Не. Това го добавихме, сега като започва клипа, за да ви залече и да разгледам. Това е за чата, който... почти всичките пълни добавих, освен излизането и влизането. Това е ето това, ако не знаете, и това. Да ви показва кръвта на човека и кръвта за каквото. Само това сме добавили и всичките неща ги добавихме днес. Само трите не сме ги добавили, защото вече смятаме да има кандидатури за този сервер. Сега много ми става интересно как се кандидатура. Така, първо, нали, искам да напишете, максимум трябва да сте на 9-10 години. И трябва да строите хубаво. Сега ще пратим IP-то на нашия сервер и, нали, не чакайте, малко съм го объркал.
няма смисъл да ли строите хубаво, само че правилата са такива. Утре стартирам сида и нали ще бъде за 1.6.4, защото за 1.8 на повече от нас почти на двамата ни лагове ни върви 20-30 FPS, което е с хиперлегалното. И като не върви с толкова FPS, ние вече нямаме шанс. Нали? И затова сме за тази версия да ни лагва и също да си припомним старите версии за спомен. Да. Сега това са във всяка къща има комин. Ние само вярвате ли не, една седмица сме отделили само за тия, за пушеците. Опа, направих нещо. Окей. И, да. От тук сме го украсили, нали? Да, той както казвам. И който иска, сървъра още двама търсим, но ако съберем 40 абоната, ще добавя още двама или един, не знам. Ако съберем 39, ще добавя един. Ако съберем 42. Ми така да станат. Защо? Това нещо пак се такова. Сега се казва Cube SMP. Сега ще кажете, аз копирам CubeCraft. За първи път го... CubeCraft, дори не знам кой е сървъра, но сега ще кажа къде знам, че купирате CubeCraft. Ами не знам, може би има такива сървъри, сега си го измислих. Не знам, ако има такива сървъри, браво. Да, в сървъра също, нали, ще да бъде за 12 човека. Сега сме двама и може да влезете повече от вас. Ами, кандидатурайте се, ако искате да играете с нас. Но този път ще добавим същите плагини, нали, с префикс, дето е такъв, но смятам да не го добавям. Нали, това за излизането. Ами, би трябвало да знаете, тук съм писал нещо ми. Нали, това е мод color. Това сеща за какво, нали. Мисля, че не работи. Не смятам да го махна. Скоро върцате за ето това онлайн. Има не, дето не ни трябва. Това е излизане и взема, нали, да не пише плюс. Ами, ако пуснете кандидатура, ще ви дадем да играете с нас. Това е баки логиката. Това е... Няма да има фриграм. Това не е от тия SMP сървърите. Там нормалните сървъри, бърка се. Така. Който иска да играе с нас, да се кандидатура в коментарите, нали, да напише на колко години, какво може. Сега каза се кандидатурата, пак го повтарям. Само че тук леко е разменено. На колко години сте, максимум трябва да сте на 10 или на 9. Трябва да строите малко хубаво. Не от тя, дето от тя къщи, дето бяха качили, от тя, дето бяха от дърт, а да умеете да строите. Какво ще правите в нашия сървър? С какво ще правите? Например, ще експлорвам, ще строя и само, че пишете малко по-дълги изречения, нали? В него слушайте, ако само ни пречите на нас и само питате въпроси дали ще опнем или нещо там от този сорт, ами ще ви банем най-вече, защото вие трябва да си играете тук, да си оцелявате, да си правите каквото си искате, а не да моля ви се опнете ни, ще ви направя, ще ви помагам на геймвате, но да не сте такива хора. Дето тя ги знам, дето само искат да ни изгревят. Да не се учил още, дето искат да ни изгревят сървъра. Кой смят... Ето. И ако клифате, нали, къщите на играчите, вие е перманентен бан за винаги. Ако псувате, също си има правила, ще ви мютнем също добавя този плагин за чата. Този? Да. Това е за този клип. Жоржо няма канал, изтри си го. Ами, глед. Ако искате да кандидатурайте, безплатна кандидатура, не, лайк, subscribe,
Да, напишете кандидатурата в коментарите. Айде.